Земеделието е ферма под небето. Една от големите заплахи за продукцията на земеделските стопани е градушката. Активният сезон по градозащита започна без напрежение сред работниците в Изпълнителната агенция за борба с градушките, за разлика от предходните години. Това коментира Светла Василева, председател на Федерацията на независимите синдикати в земеделието. Години наред този синдикален бранш се така тресеше от доста сериозно социално напрежение. Имаше почти всяка година преди откриването на активния сезон протести, стигали сме до гражданско неподчинение. Единствено балансирания ни разумен диалог и тази наша последователност сме стигали до сключване на споразумение. Естествено трябва да подчертая и разбирането на ръководството на агенцията, разбирането на Министерството на земеделието, независимо с кой министър сме контактували, почти с всички министри сменещи се сме имали тези проблеми, защото почти всяка година се поставяше тази неопределена и незащитена в устройствения правилник, неприета необходима численост на Изпълнителна агенция борба с градушките, агонията с работните заплати, условията на труд, по които работят. Ние естествено поддържаме изключително добър социален диалог с ръководството на Изпълнителна агенция борба с градушките. Ежегодни браншови срещи провеждаме, на които поставяме всички тези проблеми и търсиме решения. Светла Василева направи кратка ретроспекция на събитията. В 2018 година за първи път от години назад беше така завишена числеността на Изпълнителна агенция борба с градушките, но тя не успя да покрие необходимия постоянен състав, говоря за постоянни трудови договори, на числеността, която беше необходима с увеличената защитна територия, която се осъществи с откриването на два пункта и, разбира се, 62 ракетни площадки. Числеността естествено следва тази увеличена защитена територия и бяха необходими да бъде увеличена числеността на устройствения правилник на Изпълнителна агенция борба с градушките с още 200 човека. Това не се случи с увеличаване на защитената територия, защото там се следваше правителствената програма, естествено националната програма за борба с бедствия. Но, както винаги, ако едно направим, другото не сме успяли да го постигнем. И така тези 189 човека в 2019 година и в 2020 година, те бяха на срочни трудови договори. Естествено, това породи социално напрежение. В миналата година, в месец септември, беше инициирана една подписка от двата полигона, нови полигони в Хасково и село Тъжа, Стара Загора, като, разбира се, бяха подкрепени от всички останали полигони, защото и там имаше по някои допълнителни ракетни площадки. И това открито писмо беше изпратено до премиер, естествено до министър. Не можахме, знаете, във връзка с пандемията, малко трудно се осъществяваха присъствените срещи, но ние продължавахме нашият натиск, нашите разговори и преди приемането на Закона за държавния бюджет, с съответното разбиране на Министерство на земеделие, в Комисията по бюджет и финанси към парламента, беха осигурени допълнителни 3 милиона, които обезпечиха финансовия ресурс за тези непостоянни ракетострелци и специализирана администрация, за които говоря, около 200 човека. Така че беше осигурен вече финансовия ресурс, който пък даде възможност в месец януари вече тази година да се направи една промяна и в устройствения правилник. Затова така ви направих малко един преглед в годините назад, за да ви отговоря на въпроса, че в момента спокойно беше открит активния сезон на противоградовата защита в Изпълнителна агенция борба с градушките.
Заплатите в Изпълнителната агенция за борба с градушките са най-ниските в сравнение с всички второстепенни разпоредители на земеделското ведомство, обясниха от синдиката. Винаги ние това сме го подчертавали във всички наши разговори на всички нива. Миналата година средната работна заплата беше 736 лева. Тази година с този допълнителен финансов ресурс, който беше осигурен специално да обезпечи тези допълнителни бройки с около 3 милиона, даде възможност да бъдат увеличени заплатите на всички работещи между 11-12%, което вече средната работна заплата в Изпълнителна агенция борба с градушките е около 820 лева. Разбира се, тя не е висок. Всички ние това го разбираме, защото там е доста натоварен работния режим, условията на труд не са в най-доброто състояние. Сега имаме доста така сигнали и въпроси, че е необходимо да бъде закупено работно облекло. Естествено, ние сме провели разговори с ръководството на Изпълнителна агенция борба с градушките, но обикновено, както вече подчертах, ако ние постигнем едно, другите неща остават назад. Естествено, финансов ресурс за заплати има, но издръжката, финансовите средства за издръжка са доста ограничени. И това не дава възможност, макар и да е не голяма сумата за работно облекло, защото те работят в летен сезон и са необходими много елементарни неща, които да допълнят това работно облекло, гащеризон, тениска. Даже ние доста така си говорихме в нашите ръководни органи с какво можем да съдействаме, как можем да помогнем, защото има много земеделски производители, които също могат да помогнат на тези хора, които извършват услуга от обществен интерес. Това е защита както на тяхната територия, така и на доста райони, които са населени. Кампанията по беритба на череши предстои, а намирането на работна ръка все още е проблем за редица земеделски производители. Поискахме да научим мнението на синдикатите за това има ли ефект от еднодневните трудови договори, които се прилагат от няколко години у нас. То е много спорен въпрос. Когато се приемаше този член от нашето трудово законодателство, КНСБ и в частност нашата федерация излязохме с доста становища, защото тези еднодневни трудови договори за нас не са много приемливи, тъй като може да последва и вълна от еднодневни трудови договори на хора, които са на постоянни трудови договори. Но в годините вече, в които се прилагат тези еднодневни договори, те все пак доказаха своята необходимост, защото пък иначе бяха само като недеклариран труд, което беше още по-лошо и по-жестоко. И самата Европейска комисия одобри въвеждането на тези еднодневни трудови договори. Вие знаете, по време на пандемията и миналата година пак се направиха промени в този член 114. Дори се приеха полудневни трудови договори, защото не винаги селскостопанската работа има цялостен работен ден. Така че се търсят различни, както ги наричаме, гъвкави форми на заетост и тъй като няма друга алтернатива, ние приемаме тези еднодневни трудови договори и там, където се регистрират, нали, заявленията за еднодневните трудови договори в Главна инспекция по труда, те всяка година посочват така едно прогресивно увеличение на заявленията за еднодневни трудови договори, което показва, че вече редица земеделски производители, работодатели прибягват до тази форма на наемане на работна сила. От 2021 година тютюнопроизводителите могат да използват трудови договори за краткотрайна сезонна селскостопанска работа за обработка на насажденията и прибиране на реколтата, заедно с земеделските стопани, които отглеждат плодове, зеленчуци, розов цвят и лавандула.